като сме подкарали на тема президенти, в последните 10 дни една тема, която вълнува общо взето цяла България, било то за добро, за лошо, кой иска да оцелее, кой да фалира. Става въпрос за Левски. Последно Васил Божков обеща да даде акциите на Наско Сираков. Там имаш ли мнение за случващото се? Аз гледам по-скоро като страничен наблюдател. Имам много мои приятели левскари, които като ги гледам как се трезаха през последните няколко седмица, просто бях шокиран как е възможно така, но явно любовта към синия клуб има някакви по-различни измерения. Познавам съответно и ЦСКА-ри, които изпитват същите любовни тепти към червения тим. Наско Сираков се призната фигура. Ако трябва да бъда честен, когато бях малък, той ми беше един от любимците, най-вече заради головите с националния отбор през различни периоди от кариерата си. При положение, че толкова много хора застанаха зад него, мисля, че това е правилният избор. Още по-показателно е, че в анкетата на Васил Божков той също получи най-много гласове, тъй като още като излезе самата анкета, много хора си мислеха, че това ще бъде манипулирана и дори и да има 100 000 гласа за Сираков, много лесно могат да се наберат по една или друга хакерска причина или по някаква друга схема на човека, който пусна анкетата, да изскочат имената на господин премьера Бойко Борисов, на Делян Пеевски, на Шишо Бакшишо или така нататък, да за да стане базика и гаврата с синия клуб още по-голяма. Но въпреки, че доста споменати имена получиха десетки хиляди гласа, Сираков убедително спечели. Като по този начин до някъде сините страсти се успокоиха. Само че за мен е много странен въпрос. Все пак тези дългове на Левски висят. Някой казва, че са 30, аз мисля, че вече станаха към 16, 15, 18 милиона, но това са... Господин Божков намали доста от... Но това са много пари. Не мога да си представя кой човек ще дойде и така просто да ги изсипе тези пари, за да приключи всичко. А защо толкова е само на месец за месец или година за година, както при предишни собственици, този проблем на лескарите ще стане факт и може би след, не след една, но след 3 години, но това се седи. Ми Васил Божков че... за една година ги намали на две. Но Божков е вече в Дубай. Не знам дали ще има някой друг бизнесмен, който така би приел на драго сърце да инвестира, тъй като знаеш с последния какво се случва и там явно нещата са много тънки и при най-малка... При най-малко... Но, турбулентност има. Турбулентност, най-малко нехаресване или криване в една или друга посока. Да, аз лично се надявам, че като застава с името си фигура като Наско Сираков, който безспорно е една от най-големите легенди в историята на Левски, все ще се намерят финансово стабилни бизнесмени. Както които... коментирахме с Сакелев, щом той има такова желание, значи може би има нещо преди. Едва ли е само на гола амбиция, на гол хъс и на гола любов. Наско Сираков и гола амбиция, надали. Доколкото ми е известно, той е добри отношения, дори много добри отношения с Гриша Ганчев. Той с Гриша Ганчев е в добри отношения и с Стойне Манулов е в добри отношения, въобще с този целият кръг Гриша там. Гриша Ганчев така, може че... да помогне и той на Левски, приятел. Айде, няма нужда. Имаше една история, това я знам под сурдинка, ми я каза един лескар, който дълги години работи на Гирена, че при последния престой на Наско Сираков, мисля, че 2013-та, преди събличането на Ивайло Петев, това беше. Нещо се беше, Сираков нещо доста се ядосал на могъщието на Лудогорец, който продължава и до днес. И казва сега, ако още малко ме ядосат от Разград, ще докарам Гриша Ганчев тук на Гирена да оправим нещата. И те даже хората от Левски го гледали доста странно. Сега, дали го е казал Наско на майтап или просто имал такава идея, това вече само можем да гадаем. Но не случайно неговия прякор е Вълка. Човек с доста опит, доказал се и наистина интересното те първо предстои.